Здравейте, казвам се Диана Иванова и съм управител на агенция за недвижими имоти Омега, работеща на територията на град Бургас. Получихме покана от бизнес инкубатор да бъдем техни членове и с удоволствие приехме. Такива инициативи от страна на община Бургас са много добри и смятаме, че такива взаимоотношения са бъдещето в развитието на бизнеса. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Диана Ятов и съм представител на частно основно училище за изучаване на чужди езици в Бургас. В търсене на възможности за развитие и перспективи на услугата, която предоставяме, ние попаднахме на бизнес инкубатор и станахме техни партньори и членове на тяхната организация, като те от своя страна ни помогнаха да се обучим в сферата на проектирането и на европейските проекти и също така и разработването на европейски проекти. Смятаме, че една идея като бизнес инкубатор е доста добра за бургаския регион и доста полезна. Има възможности за доста добри перспективи в бъдеще и до голяма степен помага на бизнесът, като предоставя новите възможности и тенденции на европейско ниво. Тенденции и, пак казвам, програми, които доскоро бяха смятани за невъзможни и недостъпни за много голяма част от населението. Те правят всичко това достъпно и подпомагат изцяло бизнеса с реализиране на техните цели и по-голяма конкурентоспособност. Смятаме, че бизнес инкубатор би могъл да развива доста добре своята дейност в Бургас и региона и да подпомага още повече с инициативи бизнесът и местната индустрия. Благодаря. Казвам се Десислава Генева, фирмата ми е Вербал, агенция Вербал и информационният сайт Грамофона е мой. Занимавам се с журналистика и целта ми е да предоставям възможно повече и навременна информация на обществото. Може би това е общото между мен, моята дейност и дейността на бизнес инкубатор. В общи линии бях изненадана, че има такъв проект в Бургас и мисля, че различното между мен и тях е, че те се занимават точно с фирмите и с бизнеса и се опитват да обединят бизнес фирмите в региона. Веднага в момента, в който се запознах с тях, беше изготвен подробен бизнес план, от което останах супер изненадана и реших да се включа в този проект. Надявам се да успее. Не знам дали ще успеят и мисля, че времето ще покаже.